Всички знаете притчата за Лазар и Исус Христос. Сега ще ви прочета моя прочит на тая притча. Ако Лазар, ако кажеш стани, Лазаре, ще стане ли? Ако кажеш събуди се, Лазаре, ще се събуди ли? Ако кажеш Лазаре, вдигни се, ще се вдигне ли? И ако попита Лазар, ти кой си? И ако попита Лазар, защо ме будиш? И ако попита Лазар, защо ме викаш? И ако Лазар каже, не съм те молил. И ако Лазар каже, не си ме питал. И ако Лазар каже, не те познавам. И ако Лазар не иска да стане. И ако Лазар не иска да диша. И ако Лазар не иска нищо, тогава ти, Боже, наричай ме Лазар.